Здравейте, аз съм Силвия, лекар съм по дентална медицина повече от 11 години. Отделно съм майка и на две деца, но през свободното си време имам и друга страст. Закърмена съм с любов към този отбор, благодарение на баща ми и на дядо ми. Спомниш ли си кога за първ път стъпи на стадиона? Ами ярък спомен вече имам, когато бях по-голяма, към 10-11 годишна възраст, но със сигурност и преди това съм била по мачове, тъй като баща ми водеше като малка, като детенце. Имаш ли най-паметен мач, на който си присъствала? Много паметни мачове. Имам, може би един от най-ярките като емоция беше с мач с Берое. Де на стадиона, в кой сектор ходиш обикновено? Винаги в Г. Един единствен път съм била в А по така лошо стечение на обстоятелствата и повече не смятам да повторя. Каза сектор Г. Твърди се, че там е много опасно. Как виждаш ти нещата? Ами, лично за мен притеснения нямам. Там се чувствам доста добре. Чувствам се спокойна и съвсем спокойно води децата си там от ранна детска възраст. Мисля, че бяха на две годинки, когато ги заведох в Г за първи път. Не се притеснявам по никакъв начин. А в сектора няма много жени, така ли, или грешим? Има достатъчно жени като цяло. Някой е довел, дали са събрали приятелки, дали са като мен фенове от съвсем малка възраст. Вече има значително голямо количество жени. Едно време беше по мачовете, ходехме по 4-5 жени горе-долу, сега вече са доста повече. А все повече започваме да виждаме и красиви жени като тебе на стадиона. Какво е тяхното значение за сектора? Кажи ни как виждаш нещата ти. Аз като цяло хода на мач, за да подкрепям отбора и не хода да кръса стадиона, ако това ви е въпроса и това ви е идеята. А смятам, че не би трябвало да има дискриминация. Всяка жена, която се чувства добре в този сектор, мисля, че трябва да бъде заедно с нас, рамо до рамо в сектора. А това дали е красива, дали не е красива, това вече е доста субективно мнение. Аз не мога да дам коментар. Ти каза, че реално погледнато от малка си на стадиона и винаги си била в сектор Г. Как виждаш сектор Г? Променил ли се през годините? В каква посока? Много се е променил. Доскоро беше в много добра посока, до едни такива злочести събития, които знаем всички. Съответно, сектора без хореография, без човек, който да подкрепя, да разпява публиката. Сектора не е същия, както забелязахме на последния матч. Но се надявам, че това нещо съвсем скоро ще се подобри и ще се промени. И се надявам всъщност да отворят и стадионите на пълен капацитет, както си беше едно време, за да може да има максимално много хора на матчовете и да подкрепим отбора. Визираш декларацията на Offenders, предполагам? Визирам. Последващите събития всъщност, че те отнесоха общо взето целия негатив от знайни и незнайни хора и най-нормалната реакция на момчетата беше да се оттеглят, което е разбираемо, но както видяхме, че без такива хора, които всъщност да се грижат за благото на сектор Г, няма как да станат нещата, такива каквито бяха миналата година, по-миналата година и така нататък. Искаш ли си поговорим малко за футбол? Разбира се. Как виждаш отбора на ЦСКА в момента? Смятам, че... Значи, да започнем от там, че Любо Пенев ми е, може би, най-любимият треньор. Вече не знам колко пъти идва и се връща, но доста голям фен съм му и смятам, че Любо е човека, който може да стегне футболистите до такава степен, че да ги мотивира наистина да излизат всеки път за победа и си остават сърцата на този терен. В момента отбора играе доста добре, като изключим второто полувреме на дербито, където просто нещо се е случило,
няма да казваме какво предполагаме, че се е случило. Но момчетата са мотивирани и амбицирани и смятам, че ако остане заедно с нас в отбора, Любо може да направи доста добри неща и да постигнем много хубави цели, които евентуално сме си поставили. Купи, титли и така нататък. Кой според тебе е най-добрият футболист, който в момента играе в отбора на ЦСКА? Можеш ли да отличиш някой? Много ми хареса Варела. Като цяло на представенето му на дербито, смятам, че общо взето изнесе половината матч и го изнесе той. Имам си фаворити, разбира се, но аз като цяло гледам да не симпатизирам максимално на някакъв футболист, защото вече сме се учили, че един футболист тук е един, два, три сезона, колкото и добър, колкото и добре да играе, той си гони интересите, става и си тръгва. Всъщност феновете сме тия, които оставаме общо взето цял живот тук, така че футболистите ме касаят до такава степен, че да могат да се стиковат помежду си и да общо взето всеки път да излизат за победа и да се борят максимално. Господин Ганчев каза, че първенството е капарирано, първото място е капарирано за един отбор. Как виждаш ти нещата в тази посока? Със сигурност е така и дори господин Ганчев да не го е казал. Това ни е ясно на всички. И за съжаление, това последните няколко години общо взето наблюдаваме една и съща тенденция и този хегемон, който реално е настъпил, мисля, че има крайно време нещо да се направи в тази посока и да се пречупат тези окови, който там дърпа конците на куклите. Мисля, че достатъчно се облагодетелствал и е време да отстъпи място на истинския футбол и мачовете, които си излизаш и играеш, не са уредени. Няма да споменавам имена, не е само господин така Лотония град и така нататък. Има и други хора. Въпросът е, че това не е футбол. И не е само в България, и на световната сцена като цяло. Вчера се случи нещо нечувано и немислимо. Борислав Михайлов се завърна начело на футболния съюз. Какво е мнението ти по този въпрос? Нецензурно е, не съм убедена, че мога да го кажа. Прецедент, общо взето, България, страната на абсурдите, всеки си прави каквото иска, последствия няма. Стискаме палци, всъщност, специално за БФС, за да не се намесват организираните фенове и да взимат нещата в техни ръце. Се надяваме, че човека ще постъпи разумно и ще се оттегли, за да може да дойдат по-нови, по-свежи хора, по-умни, с повече идеи, които могат да направят нещо от българския футбол, а не това, което наблюдаваме последните вече не знам колко години. Благодарим ти за отделеното време. Би ли искала да пожелаеш нещо на привържениците на ЦСКА? Пожелавам на привържениците на ЦСКА винаги да са единни, задружни, да не се повлияват от всякакви манипулации, било то на фенско ниво, било то на по-високо ниво. Като цяло отбора има нужда от нас и трябва да бъдем задружни и трябва да сме на стадиона 90 минути и пълна подкрепа. Без значение с кой играем, срещу кой отбор играем, какво е времето навънка и така нататък.